човешка грешка е причина за съобщението за тревога, което получиха на телефоните си хиляди българи в сряда вечерта. Това потвърдиха от фирмата, която се занимава с разработването на системата. Как се е стигнало до тази грешка и кога всъщност ще заработи системата? По темата в репортажа на Наталия Герджикова ще видим повече детайли. Темата за съобщенията, придружени с тряскащ звук, е основна дори в ракиджийницата в Горна Оряховица. Собственикът на казана Анатолий Карабоев е един от многото получили съобщението. Почнаха моя телефон и на съпругата ми телефона да звънят, да пищят. Не мога го изключим. В първи момент панирах се, чудя се какво става. Сега с ситуацията в света в момента, знаете какво е положението, всичко е възможно. И започнал да търси детето си за помощ. Татко, ти си натиснал нещо, сигурно си влязал някакъв, където не трябва. А викам, хубаво, аз си играех с моя телефон на телефона, нали? На майка ти телефона стои на масата, никой не го пипа и той звъни. И в първи момент малко шаша паника. За шаша и паниката виновен се оказва служител на Syscod, фирмата, която се занимава с интегриране на системата BG Alert. Вместо да пусне съобщението към тестови клетки на мобилния оператор, той го изпраща до реални абонати на Viva.com. Колегата, който е направил грешката, не е успял да я предотврати на време, за да не се случи. Въпреки това, че има допълнителна верификация, той всъщност въобще не е забелязал, че натиска грешния бутон. За което ще понесе финансова санкция. По време на теста снощи някои от съобщенията гласят сигнал от президента. Когато е текста на английски, той казва, той е президент Шалорът. Тоест, това означава, че е съобщение с висока приоритетност, а не означава институция, не означава личност. Моделът, по който е изградена и българската система, стъпва на модела на САЩ. А там, когато при телефонно предупреждение се изписва Presidential Alert, реално означава, че става въпрос за заплаха на федерално ниво, за цялата страна, а не на щатско. Въпреки грешката на колегата, системата видяхме, че работи и всъщност ще бъде много полезна в бъдеще за самото население. Веднага след изпращането на съобщенията от МВР посочиха в позиция, че става въпрос за тест, а от президентството, че нямат нищо общо с сигналите за тревога. Истинското тестване на системата ще е от 7 ноември по области, а на 29 ще бъде на територията на цялата страна. Очаква се BG Alert да бъде въведена у нас през следващата година. Системата за ранно оповестяване през телефоните струва на държавата около 2 милиона и 100 хиляди лева. За новините на Нова, Наталия Герджикова. И така, ще си поговорим по тази тема заедно с моите гости. Ще започна с Атанас Благоев от Българската асоциация на етичните хакери, който включваме от разстояние. Здравейте! Здравейте! Чудесна ни е връзката за сега. Професор Йоаким Каламарис, който е тук при мен, предприемач, човек, икономист, освен всичко. По различни теми сме разговаряли с него. Поканихме го, за да видим пък как е в южната ни съседка тази система разработена и как работи. И разбира се, Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР. Здравейте, доцент Иванов, радвам се да ви видя. Добър ден! От вас пък ще научим вече как би следвало да работи тази система от гледна точка на МВР и изобщо на органите ни, които се грижат за нашата сигурност. Първо, равносметката от това, което се случи. СМС, който получават потребителите на един от операторите в България. Имаше известна паника, имаше хора, които излязоха пред жилищните си сгради. Човешка грешка е, разбрахме. В Гърция такова нещо случвало ли се? Не. Но не. Това, как да ви кажа, не е първата грешка, която се случва. Как да кажа, колегата Иванов ще каже как би разработи тази система и проработи в България, и то други системи също така. Защото идея, концепция има, но хора, които да направят нещата, да ги реализират, фактически в държавно ниво, за съжаление, няма. В случая обаче имат ли място институциите, които да носят критика по темата, когато знаем, че се касае за човешка грешка? Доцент Иванов. Една такава система, тя не може да се разработва в изолиран вариант от всички останали системи за оповестяване. Държавата има, струва ми се, 3-4. Всяка една служба има собствена система за оповестяване чрез SMS-и. И една такава система трябва да е интегрирана, защото иначе в ситуация, която трябва да се задействат тези системи, те ще започнат да дават различни сигнали.
Плюс това за мен е интересно и учудващо тази система да е еднофакторна. Няма как такава сложна система да позволява един човек да натисне едно копче и да започне да излъчва системата. Тоест трябва да имаме поне тристепенно подсигуряване, да, за да имаме разбирам управляемост на тези процеси. В случая МВР казаха, ние нямаме общо с това. Тя предостави не системата. Трябваше да бъде допусната до гражданите на септември месец, колкото знам. Замислям се обаче доколко МВР не трябва да в взаимодействие да контролира в крайна сметка изграждането на тази система. Надзор може би е правилната дума. Доцент Иванов, в този проект, доколкото виждам, участва Главна дирекция пожарна аварийна безопасност и защита на населението. Така че МВР си е там. Но то не може да поеме... То трябва да наблюдава и да управлява тези процеси. Добре, отиваме към господин Благоев, за да си говорим точно за това, за което вие, доцент Иванов, казахте. Сигурността на няколко нива. Как е възможно наистина един човек с едно копче и да направи такава грешка? Дали имаме някъде пробойна там в сигурността и степента на сигурността, системата, която се разработва? Ами, според мен, да, има възможност, тъй като всяка една система, която е в етап на интегриране, е хубаво да се тества, но имайки предвид това, знам колко сложно е да се изгради нещо подобно и знам колко часове безсънни нощи отнема, фактора е умората, също играе много голям фактор, защото говорим за нещо много специфично и една запетайка може да обърка цялото нещо. И се стига именно до такива крайности. Но заставам с две ръце зад колегите, за което мога да кажа също така, че много страни са в етап на интегриране, които нямат такива умове. Една от тях е дори Украина, която е в етап на интегриране. Въпреки ситуацията ѝ, има нужда, да, има спешна нужда от интегрирането ѝ. Та най-вероятно за това така се до там се довели нещата. Според мен човешка грешка, да, грешим наистина. И тази автентикация от три точки отдалечени една от друга, според мен е най-добрият метод, тъй като не може един източник да решава дали да се пусне или да не се пусне. Нужно да мине няколко верификации. Обяснете пак за тези три точки, защото имам опасението, че... Не се разбра. Ами да предположим, че има някакъв алърт, някакво оповестяване, което трябва да се изпрати, да кажем, към област Габрово. Добре. И да кажем, че то е на база... как да го кажа... Да кажем, че има някакво наводнение, което предстои. Например, да. След това друг трябва да го одобри, че именно тази информация е достоверна. След това да мине през още един за достоверна информация. И след това вече да се вземе решението да се пуснат именно тези сигнали към клетките. Това каза доцент Иванов, че трябва да има няколко човека, в смисъл да има верига от хора, които в крайна сметка да минат целият този път, за да се изпрати вече финално към хората, за да не стават такива грешки. Точно така, точно така, да. А в случая казвате... В случая е минало през един човек. Ами той е излезнал от тестовата среда, тъй като когато се работи в тестова среда, вероятността да излезне навън в реалния свят е много голяма, бих казал. И на мен ми се е случило много пъти от тестовата среда излезне да отида в реалната среда. И най-вероятно там е разковничето, ако мога така да го кажа, тъй като те са имали тестова клетка, доколкото разбирам. И просто трябвало там да се изпратят тия заявки, отколкото към всички други клетки, които изпращат една на други сигнали и заявки и стига до крайна потребител, до крайното устройство всъщност. Mm-hmm. Добре, имам още един въпрос към вас, но след малко ще го задам. Той е по отношение на сигурността на системата и нейното пробиване, образно казано, в някакъв момент. Доцент Иванов, какво може да добавите тук по отношение на хипотезата, в която ще влезем, надявам се, на това вече системата да е готова и тя да работи и да действа? Връзката на институции, казвате пожарна безопасност, те са там. Въпросът е, трябва ли още някоя институция да бъде част от това взаимодействие, система, хора, които я поддържат?
оповестяването на населението за бедствия, аварии, катастрофи и други опасности, да, това е държавна политика. Това трябва да се съгласува на ниво министър-председател, защото понякога преди да се оповести населението за една такава опасност, трябва да има готовност на силите и средствата. Защото ако няма готовност на компетентните държавни органи, които да реагират и да управляват гражданите, които те ще изпаднат в паника, получавайки такова съобщение, рискуваме да всъщност да направим обратния ефект. Хората да нямат представа какво трябва да правят и къде да го правят. Тоест, нещата ще станат по-зле. Затова трябва да има така вертикала за взимане на решения при такива бедствия. Това е националната сигурност на България. В Гърция какво е положението? Това по същия начин, както казва господин колегата Иванов. Надзора го има самият премиер на това. Тук малко, как да ви кажа, даже, разберете, тук говорим за готов продукт, който е закупен, както БГ-толове, например, който е пуснат фактически на пазар, на потребители, на крайните потребители, без да е тестван вътрешен. Тук не става въпрос дали има три нива или един човек, който да е натиснал копчето. Тук има готов продукт, който няма нужда да се разработи. Той е готов, закупен готов продукт. Просто трябва за тестването да стане вътрешно, а не външно, директно на крайни потребители. И да не забравяме, че много хора, защото и на мен ми са ми се обадили, има хора възрастни, където много сериозно са се притеснили. Може би някой да получили някакво по-сериозни, нали, не знаем какво ще случи. Но това са несериозни неща. И тези несериозни неща не са само в това ниво. Го виждаме в и рецепти, го виждаме в много неща в държавата. Говорим за електронно правителство едновременно. Сравняваме България с Германия относно последователността на изборите и нивото на изборите в България. Говорим за дали трябва да има машино, защо няма машино в Гърция, защо има България. Защото в Гърция няма сигнали за подкуп на гласове. Ясно е, няма демокрация на кебабчета, както видяхме на някакви ваши репортажи, пуснат ток от кмета на кебабницата. Влязохме си в темата за изборите. Да, и освен това, референдума е забранена дума и термин в България, когато касае доставки на сериозни, на много високи милиони левове системи, които рисават ЦИК дали сте ги въведе в експлоатация. Не, това не е работа на ЦИК, аз го казах и миналата седмица. И затова видяхме много изненади в изборите предишните и ще видим още повече и сега в неделя. Имате заряд да говорите вие по тема избори и ще ви поканим отделно да направим анализ на изборите. Доцент Иванов, по отношение на сигурността на системата, след малко ще попитам и господин Благоев, но и за това трябва да бъдем на щрек. От една страна е хубаво, че имаме вече дати за тестовото, за тестването на системата по различни райони в страната. Обаче тази система, вероятно, вече трябва да започнем да мислим за един такъв евентуален проблем, пробив на системата. Вие представяте ли си, ако тази система бъде пробита и някой злоумишленик злоупотреби с нея? Затова сигурността при разработването на, като започнем от архитектурата и до сигурността към всеки човек, който е ангажиран с този проблем, тя е първостепенна задача на държавата и на службите. Това е престъпление. Смисъл 326 от наказателния кодекс инкриминира подаването на фалшиви сигнали за опасност. Това нещо може да управлява или да блокира управлението на държавата. Господин Благоев, по отношение на сигурността на системата, колко възможни са такива пробиви? Как се защитава една такава система? Има ли защити през чисто вашия си професионален език, който да обясните разбираемо за нас? Ами да, според мен има процент на уязвимости. Колко и точно не съм сигурен, тук говорим за радиобазирана модулация, но винаги има риск, винаги всичко, абсолютно всичко крие риск. Факт е, че колкото повече се тества и се докладва и се поправят тези грешки, толкова по-сигурни ставаме. Дори в света, говорим глобален мащаб, имам обект са такива, обект на атаки са такива, примерно в Америка имаше. През 2018, когато го пуснаха за първи път, беше абсолютно същото нещо, което се случи преди нито в нас, тестово. И не закъсняха малко по-късно атаките,
Факт е, че имаше хора подготвени с нужните хардуерни, така да го кажа, устройства, които до някаква степен прихващат този сигнал и се опитват да го, да го изманипулират. Тоест, заявката, която изпраща към телефона, следва да бъде съобщението, нали, което трябва да се визуализира, но въпреки всичко, аз вчера като си прегледах телефона, имаше всички решения му бяха дадени и едно от разширенията ми направи на така голямо впечатление, че дори да на тих или безшумен режим телефона, всъщност то при постъпване на съобщението звукът се усилва и имаше така доста разногласия в Съединените американски щати именно по това отношение, защото много хора са субект на, на домашно насилие и в момента на позвъняване на телефона са се случили неприятни неща и те изявиха така негодование в това отношение, но сигурността според мен е просто тестване. Абсолютно всеки божи ден специалисти да го тестват това нещо, да се опитват те самите да го, да го пробият по някакъв начин. Вътрешно. И както каза колегите, ако някой случайно се случи, нали, говорим за вече за външен човек, който с неположителни мисли, катастрофално просто. Тоест, сега като се направи тази система, дори и тя да заработи, казвате, трябва да се тества непрестанно от експерти да се поддържа сигурността й. Абсолютно, абсолютно. Благодаря ви много, господин Благоев. Не ви чух, за да се посмеем и ние. Не ви разбрах. Казах, малкото камъче може да обърне каруцата. Да, това е важи за много аспекти в живота. Благодаря ви, господин Благоев. Доцент Иванов, имаме ли ресурса да се справим с поддръжката на тази система? Не. Защото сега се появява пък този въпрос. Не, проблемите са много, те не са само тези. Факт е, за мен е очудващ пак, че е имало практика в Съединените щати, която не е взета под предвид, която е разработвана българската система. Второ, за да се гарантира сигурността на такава система, сигналът трябва да бъде дублиран по други информационни канали. Не само по GSM. Например, по интернет или по националните телевизии. Защото дори някой да пробие канала, през който се предават SMS-и, всеки гражданин нормално включва националната телевизия и верифицира дали този сигнал е истински или не. Да. Другото по мрежата, така че абсолютно така. Тоест, тази система не може да съществува сама за себе си. Разработваме една система за пращане на SMS и казваме, окей, нали, имаме вече система за оповестяване. Не, напротив, тук нататък започват сериозните проблеми. Плюс това формата на съобщението, дори и тестово да е, някой трябваше да прецени, че един възрастен човек няма как да прочете тест-тест. Той вижда, нали, някакви странни съобщения, прочита опасност или там сигнал от президента. Голяма част от възрастните хора са възпитани в едно друго време, където държавата имаше авторитет и всяко едно държавно съобщение значи важно съобщение. И хората изпадат в паника, съвсем нормално, логично. Това е толкова предвидимо. Финалните ви думи на вас, професор Коломенс. Трябва да сме много по-сериозни при експлоатация на подобни системи. Казвам, това не са единствените системи, но това наистина са, и много се радвам, че го повдигнахте като тема, може би единствения журналист. Защото това касае... Касае националната сигурност, касае сигурността и безопасността на гражданите и най-вече това е и една икономическа мярка, която най-вече ще я стреснем в бъдещето. Трябва правителството сериозно да набляга в тези системи, не само по събиране на данъци и да ги използваме там в експлоатация, трябва да използва сериозни колеги в тяхната експлоатация, както колегата Иванов. Аз не разбирам защо не трябва да се вземе мнение на такива специалисти, които са потвърдени в пазара, потвърдени в държавата, защото и миналото му в академията на МВР също като преподавател, дори като мнение. От какво се притесняват държавниците, управленците? Виждат, че не могат да се справят. Не говорим за финансова част. Никой от нас не иска да бъде да търси финанси, за да консултира държавния апарат. Едно внимание е достатъчно.
Насочва фокуса, господин Каламарис, към това, че може би по някакви такива въпроси е хубаво да се сяда на една маса и да се комуникира и да има връзка с експертите. Това нещо случва ли се по различни теми? Излизам от конкретиката в случая. Няма такъв орган в държавата, който да координира такава политика. А необходима ли е? И как? Няма как без това. Всяка една политика, свързана с сигурността на страната, тя трябва да е вертикална. Тя започва от правителството, Народното събрание, и да слиза надолу по структурите. Тя няма как отдолу нагоре да се изгражда една архитектура на такава сигурност. Колега Иванов, говорим за климатичната промяна и ние нямаме нито Министерство на бедствия. Тоест, това всичко може да се прегърне и тази цялата система, всички тези системи да се експлуатира на база на едно сериозно министерство с много права, които фактически ние въобще не е предложено. Имахме Министерство на бедствията, но... Имаме Министерство на младсинствата, а нямаме Министерство на бедствия. Горчивият опит от него, не знам защо така... На времето, да. Но беше кратък период. Оплаши политиците от такива структури. А те са ключови. Значи, съвременните условия, в които живеем, виждате колко опасности и заплахи. Вече се налагам, може би, да. Специално да хибридната война, която сме потърпяли. Така... Благодаря ви, господа, за този разговор. Ще видим как ще преминат тестовете в вече обявени официално и в останалите части на страната.